Ето тук сме аз и Петата. Чакаме Тянката, имитачето и потегляме към София. Що да бяга, бе? Току-що Тяната дойде и чакаме имитака. Сега ще дойде с тортонетката и изчезваме. Нищо Его, това нещо ти взема парите в живота. Стой на мангал! Не спирай от сега. Това реклама на Лайм ли беше? Еми, по принцип чувствайте са поканени са, ама реално не. Вай, това е истинския скутер драйвинг. Дай. Give me скутер драйвинг. Give me that scooter. Слушам. Това защо? Задно. Правя задно, точно излизаме от Хелстора, правя задно и само чувам отвътре. И само викам, не, аз се обръщам, тръгваме надолу и само маняк излиза. Айде да снимаме реклама за стора. Направо вика, какво да правя? И той ми вика, да знам, брат, напри също и Митко, хубаво, ще изляза и ще направя задно. И само застава такъв. Цак, мятам задно, стъпва го и стръгвам и те. И това е част от багажа. Да, иди вземай го. Да, ви вкусно. Ето това е воля. Сега хапнах и после какво ще ядем? Простъци и вепче. И малини, не? Малини ще ядем. Много малини ще ядем, бе. Разцъкахме по едно гирусче. По едно гюрусче. И сега отиваме към гарата. Майката. София Батия. Стигнахме пред Дарио, ще починем и ще отиваме към залата. Гирена! С газарите вече сме в София. Илански трикредит ни обясни как да стигнем до Виена и продължаваме да сме индианци, неориентирани в столицата. Много поздрави от трикредит за Team Wanted. Да, брат. На къде е Турция, брат? Чакай, брат, слушаш ли сега? Слушам. Натам. Натам някъде. Натам казват и двамата. Сега ще проверя. Казват, че Турция е натам, брат. Ще си. Пътуваме за Перник в момента, след малко сме там. Следваща гара. Next station. Горна баня. Боже. Вече сме в центъра. Сега ще хапнем, ще пообиколим, ще скачаме. И така, ще ви разведем тук с нас. Да видите за какво става въпрос. И ще изкараме много готина днеска. Как ти е капачката, Елът? Брат, няма да коментирам, много му боли да се правим на Джеки Чан и минах долу през някакво инвалидно и се и станах инвалид. А защо се правиш на Джеки Чан? Защото бързахме да си хванем влака. Мръсния спринт ударихме. Много. Да, какво ще правим, бе, манерци? Ще ходим към мола. И после ще скачаме. Тимска взема някакъв спорт на миньор Ференци. Ип! Пиче, само гледам как беше. Вади лъжицата, огледа се дали има хора. И пак я върна, викам, само няма да ги пробвам тези катни, брат. Директно се отказа. И от тогава нататък Дарио не е ял катма. Напротив, ядох. Ядох, даже го има на влог. Дали? Има го на влог.
капнахме, като едни гусите. И сега отиваме да се разкачваме. Отиваме на общината, там си спомням, че има някакво спортче. Дарка, на къде отиваме в момента, брат? Фенси. Ясно. Отиваме да хапваме. Какво правиш, мамо? Нищо да не мога, че го правиш. Но ще разхождаме с тук. Знаеш ли какво решихме? Се бойди са ме руси. Всички. Дарка, в момента си избираме боя. Ще се бойди сме в Русел. Тоест, ще се бойди сме яйцата. После ще се чукнем. Направихме лошчета на най-известния спот за стрит воркаут в Перник. Пеца, имаше оплаквания, брат? Да, много сериозно оплакване. Стояхме, имаше две момичета. И по-хубавото момиче идва и вика, извиня, моля ти, Инстаграм. Че аз някакъв хубаво добре, защото беше хубаво, няма как да откажа. А през нашата призма състояние и си гледам отстрани, гледам тази готината от двете, отива при пецата, взима това и ние се стоя. И Само да телефон. само се връща манячка при нейната си приятелка и се осъзнах, че това е телефона на дебелата. И само гледаме как яката дава телефона на дебелата, дебелата се насира смех и ние се стоянат едновременно. Ма нищо бе, всички сме гледали Моби Дик, така че няма, не стига. Сега отиваме да се боядисваме руси, бе. Готов ли си? Да. Много бит. Ама нахване боята като цяло да може поне да се смея, ама. Ако не нафана боята, има друго дече нафане. Съгъл се, Гички ихте, брат. Сега те първо се започва. Другия герой е там на терасата. Еса си е майката. Буйлут, аз много прекалих, бе! Иди на светлината. Я иди на светлината. И двамата луд. Това е крайния резултат. Мега п***. Ще се става направо не мога.